Здравейте! Аз съм Майнкрафтър. Днес, в този епизод, искам да ви кажа едно нещо. Ще играем, ще има време за всичко. Но първо малко да си поговорим. Така, първо, заснемах един епизод, в който отидохме да копаем в мията, защото нали ви казах, че ще строим къща. Защото нали ви казах, че ще строим къща, ама плановете са други. Плановете ни са били други. Намерихме онова сено с X-рея. Намерихме една пещера с лава. И нали, аз си копая. И аз срещам ми там, намирам айрон и си казах, айрон. Много лагва. Така. Така е по-добре. И нали си казах, айрон. Отидох на Shift над лавата да го взимам. Но то Shift-а нали е бъгав и нали версията е бъгава. И ще ви накара да садвате. Аз взех няколко купчета айрон, защото там имаше някакви купчета. Що сега не мога да те отворя? Така. И там имаше някакви купчета айрон. И нали аз отивам, взимам ги и виждам какво да видя. Най-хубавото нещо в Майнкрафт. Крипър. Трябва да купим. Опа. Трябва да малко. Мале мрази така да впъва. Докато например снима мрази. Потом напъгна. Мощ. Какво? Какво ми става с контролите, бе, човек? Вкърмила глава. Ръце да има дъжд. Зомби! Видях зомби. Не! Кой не мога да мърдам? Защо така, бе? Какво става с Майнкрафта ми? И ето го зомбито. То съм в момента на тъпия Shift, който въобще защо го сложиха? Само да садваш. Тук няма зомби. Вау, тук има доста езера. Нещо като езера. Какви са тия зомбита, но са тъпи. Ау, как ми лагва. Затова ме разбима дъжд в Майнкрафт, хора. Каква беше командата за дъжд? За да махне дъжд. Това нещо си. Мога да направя въдица. Ще я направя после. Затова... още една овца. Там имах една вълна. Ама там имах една вълна. Ако не беше станало това, аз чак да си продължа да копая и да пропусна тази овца. Да взема твърде късно. И хора, исках да ви кажа само това. И в другия епизод вече ще направим къща. Ако не умра пак и не си изгубя нещата в лава. Нали? Ако не направя всичко това пак, в другия епизод ще строим къща. Ей! Хай! И хора, това беше от мене. И чао! Това беше от мене. Айде. Чао.